В момента наблюдаваме един от играчите, които доста често го срещаме на татамито на ММА арена. Първоначално висока активност на играч с сините протектори, но доколкото познаваме неговия противник, той ще изчака противника му да се измори и тогава ще направи своя решителен ход. Ако не ме лъжи паметта, даже и Мартин Калчев беше този, който преди време спечели купата за най-бърз нокаут. Важно е по време на играта да не върви само напред или назад играча, а да може да прави уклони, да се върти, защото така все в един момент се оказва притиснат. А това малко или много действа чисто психически на противника. Много добър уклон, попадна удара в главата. Слаб лоу-кик. Много добър маваши. Много добър уклон отново. Край на първия раунд. Край на почивката. Мартин Калчев с черните протектори и неговия противник Николай Кьосев с сините съответно. Ефектен скок. Мартин Калчев игра като представител на семейство Котки, не успя да падне по гръб. Не го пускай. Не.
Шампион Мартин Калчев и Недо Ранчев.